Здравейте, приятели, и добре дошли в днешния епизод. Играем срещу Ювентус, срещу бянконерите на Сан Сиро, ще ги посрещнем и ако спечелим, излизаме на първо място. Ако завършим наравно, оставаме втори, а ако завършим с загуба, нещата няма да са добри за нас, ще паднем може би трето или по-трето място, но все пак да видим какво ще се случи в това изключително голямо дерби. Сан Сиро се пука по шеловете, очакваш тази битка между русонерите и бянконерите. Милан Ювентус, страхотен матч ни очаква, приятели. Имаме малко проблеми в стартовия състав, тъй като Хакан Чалханоглу е контузен. Франкиси ще вземе неговото място в тази среща срещу Ювентус. Съставът на Милан за срещата на вратата: Джан Луиджи Донарума, Игнасио Абате, Леонардо Бонучи с капитанската лента, Матео Мусачо, Родригес в центъра, Франкиси, Лукас Биля, Джакомо Бонавентура, по левия фланг Нияк, отдясно Сусо и на върха на атаката Андре Силва. Ето съставът на Ювентус. На вратата най-великият Джан Луиджи Буфон. Пред него Александро, Киелини, Барзали, Ликштайнер, Маркизио, Матуиди, Коста, Дибала, Игуаин и това е Бернардеши. Много сериозен състав от страна на Ювентус. Страхотен матч ни очаква, приятели. Начало на срещата между Милан и Ювентус. Хайде, момчета! Какво подаване тук? И за малко да ни вкарат гол. Страхотен извеждаш пас. Виждате Игнасио Абате покри засадата. Или не, засада има. В крайна сметка засада. Не видях, че страничният съдия е вдигнал флага. Дъглас Коста премина през Игнасио Абате. Сега трябва да бъде спрян. Нямаше никакво нарушение. Матео Мусачо абсолютно чисто отне топката. Нянк навлиза! Нянк ще пробва изстрел. Джанлуиджи Буфон спасява. Тук ще има дуспа. Тук ще има дуспа със сигурност. Абсолютно така трябва. Жълт картон за Дъглас Коста. Абсолютно заслужил. Браво! Кой да изпълни? Андре Силва ще изпълни. Какъв пропуск по дяволите! Поредна пропусната дуспа. Вече не знам коя подред. Това беше златният ни шанс да поведеме срещу Ювентус. За съжаление го пропускаме. Исках да отиде максимално да е във ъгъла тази топка, но ето. Ето какво направих. И в крайна сметка го. 1-0 за Ювентус. Минутата е 28-ма. Дибала бележи. Вместо ние сега да водим в резултата, виждате какво подаване. Просто шах и мат. Това е положението. От каква позиция Дибала отбеляза? Нещата стават много сложни за нас. В крайна сметка разиграваме добре топката, приятели. Просто изпуснахме голям шанс и предоставихме възможност те да ни отбележат. Сега да видим дали ще може да върнем гол. Връщаме 40-та минута, 1-1. Изравняваме резултата на стадион Сан Сиро. Да видим отново прекрасно изиграна ситуация от нашите. Лукас Биля
загуби равновесие в един момент, но все пак успя да отбележи и един на един. Браво! Браво на Милан! Така трябва да играем. Да не се предаваме до края. А сега ще стане ли 2 на 1? 2 на 1! Исус обележи 45-та минута! Браво на нашите! Браво на нашите! Не рухнахме психически след пропусната вратуства. Не рухнахме психически след като ни отбелязаха гол. И ето така, сега обръщаме резултата. Още през първото по време. Джанлуиджи Буфон излезе отчаян, но нормално, нормално. Да видим още веднъж тази прекрасна комбинация. Там Буфон се намеси, но след това топката отиде при Сусо и той на празна врата. Нямаше какво друго да направи, освен да отбележи гол. 2 на 1 за нашите. Браво! Само за 4 минути обърнахме този матч. Край на първото полувреме. 2 на 1 за Милан срещу Ювентус. Виждате статистиката, играем прекрасно. С изключение на изпуснатата дуспа, разбира се, но свикнахме вече да пропускаме дуспи. Не е за първи и за втори път. Така не трябва да губим топката, както сега в центъра. Веднага трябва да се върнем и да отнемем. Трябва да отнемем, защото може да стане страшно тук. Пропуск. Пропуск на Дъглас Коста. Няма как туринския гран да ни остане просто така да водим в резултата. Естествено ще натиснат. Ще трябва да удържим на натиска. Тук нямаше ли нарушение срещу наш играч? Имаше сериозни сблъскване там. Съдята може би не го видя. Нов ъгъл удар за Ювентус. През първото по време Ювентус имаше само един удар. Вече има 3 или 4 от началото на второто. Активизираха се. Дибала. Опитват изстрели от всякъде. Играчите на Ювентус. Нов ъгъл удар. Андре Силва. Няма как, няма как тук да премине. И отново натискът на Ювентус става все по-сериозен. Обръчът се затяга. Все повече и повече. Натикват ни в нашата половина. Ние трябва да се възползваме от такива контратаки като тази сега. Нянк. Беше затворен, беше затворен обаче. Какво подаване към Нянк? Той трябва да центрира сега. Не можахме да нанесем по-добър изстрел, но отчитаме добра възможност за нашите. Три смени, приятели. Сусо излиза, Лукас Билия и Нянк. На тяхно място Конти, Локатели и, разбира се, Бака. Пуснахме по крилото Андре Силва. Да видим дали това ще даде резултат. Ако сега намери там своя съотборник, ще стане 3 на 1 и става 3 на 1, приятели. Става 3 на 1. Браво на нашите. Прекрасен пас към Андре Силва там. Андре Силва тук много добре, с много добра скорост. Виждате как намери. Конти ли е това? Конти е там, да. И 3 на 1. 3 на 1 ще спечелим този матч. Прекрасно изиграна ситуация от нашите. Точно на контратака ги хванахме, тъй като Ювентус прекалено много ни натискаше. Можем и още да им вкараме. Защо не?
Защо не? Защо толкова много се забави тук Андре Силва? Само това не мога да разбера, но все пак топката е в нас. Бака опитва изстрел. Блокиран беше. Един гол беше прекалено крехка преднина. Виждате какво ни правят тук, какво ни причиняват? Браво, блокирахме го Александро. И Джанлуиджи Буфон е в нашето наказателно. Сега дали ще се възползваме от това, че Джанлуиджи Буфон не е на вратата си? Пробваме някакъв изстрел, не успяхме обаче, не успяхме. Трябваше по въздух с повече сила. Добре, добра намеса. И победа, победа за Милан. Победа срещу Ювентус с 3 на 1. Много важна победа. Много важен матч. Най-важният матч от началото на сезона, според мен, беше този. Все пак, играваме срещу абсолютно директен, най-големият ни конкурент за титулата. Да видим статистиката от матча. Знаете, през първото полувреме Ювентус имаха един удар. Сега имат 11, 10 удара. Определено през втората част играха по-добре от нас, но все пак... Ние ги наказахме. Приятели, да видим календара. Предстои ни мач с Висла Краков от Лига Европа. След това срещу Сасуоло от Италианската лига. След това, приятели, може би ще е добре да симулираме тези мачове на националния отбор, защото те са приятелски. И да се надяваме след това да ни предложат нов договор, след който да атакуваме и нещо повече с националния отбор. Да видим и класирането, приятели. Ето, Милан е на първо място. Една загуба имаме, едно равенство и 9 победи. Ювентус вече са трети след това поражение, което им нанесохме ние първо за тях през сезона. Отбелязали сме 24 гола, 11 получени. Вписваме се общо взето в борбата за титлата. Ето първите 4 отбора. Милан, Наполи, Ювентус, Интер. Това ще е борбата за титлата, приятели. Мисля, че това е достатъчно от този епизод. Виждате България на последно място, но знаете, предложиха ни в момент, в който бяхме с една точка. Така че там няма какво друго да направим, освен да се надяваме на нов договор. Ами, приятели, само този мач ще е от днешния епизод. За в бъдеще ще играем по 2, по 3 мача, но мисля, че тази директна битка срещу Ювентус, това дерби трябва да бъде в един епизод. Само един матч. Това е от мен, приятели. Това е от днешния епизод. Ако епизодът ви хареса, дайте лайк и се абонирайте. До скоро!